общо 120 деца от 1 до 3 клас от днес ще могат да се възползват от новия кабинет по интереси в училище Братя Миладинови. Това е занимание по интереси, по проект, който е на МОН, но с подкрепата на РИО, град Пловдив. Училищна програма, така наречената национална програма, училището желана територия за учениците. Ръководството е закупило нови модерни модулни маси, върху които малките ученици ще работят и ще се забавляват. Обособен е специален кът за отдих. Закупени също така са много любознателни и образователни игри. Впечатление прави и огромната библиотека, която ще бъде на разположение на малките ученици. 10 000 лева е струвало обзавеждането на стаята, а средствата са спечелени от школото по проект на Образователното министерство. Преди да бъде обзаведена обаче, стаята е трябвало да бъде ремонтирана основно. За целта са били заделени средства от делегирания бюджет на училището в размер на 8 000 лева. Директорът Румяна Петрова сподели още, че освен забавления и развлечения, в стаята също така ще се и преподава. Преди обяд ще разрешавам на децата да си провеждат и мултимедийни уроци, тъй като имаме необходимата дъска за тая работа и цялата компютърна система с мултимедия, която е подходяща за такъв вид уроци, а имаме достатъчно обучени, квалифицирани учители, които могат да ги водят. На откриването на новия кабинет по интереси присъстваше и началникът на регионалния инспекторат по образованието в Пловдив, инженер Иванка Киркова. Аз наистина съм истински щастлива да видя подобен кът за игра или стая за игра, за отдих, както я наричаме. И съм също толкова щастлива да съобщя, че 20 училища на територията на областта спечелиха проект по национална програма организация на целодневното обучение и всъщност Министерството на образованието, младежта и науката финансира изграждането, организацията на една такава стая за отдих. До този момент подобни кабинети по интереси са изградени в основно училище Георги Бенковски и в средно общо образователно училище Цар Симеон Велики, добави още инженер Киркова.